Първо да наградим отбора Ферплей, отбора на Въбел. Господин Иван Тодоров, дългогодишен състезател на Светкавица и член на дисциплинарната комисия, да връчи на капитана на отбора на гостите и по най-убедителния начин шампион на областта стана отбора на Ракета село Пристелец, който не загуби една точка през двата сезона на първенството. В началото на шампионата очаквахте ли по толкова убедителен начин да станете областен първенец? Честно казано, не съм очаквал. Имал съм надежди още с първите матчове, които аз специално съм наблюдавал. Желанието в момчетата, в ръководството на отбора, в двата сезона, които се изиграха истинния пролетния, доказаха и показаха, че мога да бъркам нещо, нямаме загубена точка. За което за мен това е една голяма чест, радост на село Преселец и на малкото Герлово. И мога да им благодаря и да им пожелая да са живи и здрави и да доказват за бъдеще какво можем. Преди всичко не очаква да сме толкова убедителни, но направим всичко възможно. Ние и целият отбор, цялото ръководство да сплотим отбора и като за първа година да спечелят всичко, което могат. И показаха характер и мъжество. От кого си най-доволен? Най-доволен съм от целият колектив. Не мога да съм доволен от единици и така нататък. Всички играха за Ракета Преселец. Честно казвам, от началото тръгнахме тъй с леки притеснения, защото млад колектив, нов колектив, но за кратко време успяхме да сработим и благодаря на колектива успяхме да постигнем целите, които бяха пред отбора. Hey!